И какво става, хора? Какво става, Куклиплей? Аз съм Оникс и сега ще ти покажа моята кандидатура за Potato World. Това е сервер. Първо, това е портал към недъра, нищо не съм правил вътре, просто стоях така. Тук е някаква колива. Исках да пробвам едно нещо, но то не стана. Ама я оставих, не исках да я чупа. Това е моята мелница. И така, все едно наистина мели нещо там. Тук тая къщичка, тук всичко съм го свързал по този начин. Къщата ми така е направена. Тук горе няма нищо така. Тук два честа. Тези ъгли. И някъде другаде печки. Значи тук така е да си ловиш риба. Нещо така. Ето. И хвърлям. И чакам. Да, не чакам сега. Така. Тук съм сложил някакви колове. Някакво такова да седи. Насам е кораба, който не съм го направил много хубаво. Нямаше, не я знам. Ми стана хубаво. Да. И ето го кораба отвътре. Тук където капитана кара. Нещо, което искам да направя. Знамето. Тук така качват се нагоре. Може да се гледа от тук. И някаква подземна стая. Даже няма нищо вътре. Да. Сега ще покажа местата, които най-много съм се старал, нали, тук няма мостче. Така, така видиш. Мостчето, тук не съм така. И сега ще покажа местата, които най-много съм се старал. Няма да ти харесате на теб. Първото място е ето това. Тук се намира Enchanting Table. Ето го. И честрума, така се е свързал тук. И честрума е тук. Тук стените така. И ето го честрума. Яко много кеф как е осветено с 100 шейдърс от Майнкрафта. Съм където ти предишният ти survival беше. И мен ма кеф как е осветено, да знам. И ма кеф как е станал също. Нека отидем до другото, където е... Опа. Така. Влизаме. Пак е нещо по този начин искам да направя и тук няма нищо, защото въобще ще се удари там и автоматично да го види. Видя как работи. Често казано, това е за моята кандидатура. Постарал съм се. Тук мост. Грозен, не знам, ама... надявам се да ме приемеш. И... да.